Малкият принц, глава 17. Когато искаме да сме остроумни, случва се да послъгваме. Не бях много честен, като ви разказвах за фенерджиите. Рискувам да дам фалшива представа за нашата планета на онези, които не я познават. Хората заемат много малко място на Земята. Ако 2 милиарда обитатели на Земята застанат прави и малко по-гъстичко, като на митинг, лесно биха се побрали на някой площад 20 мили дълъг и 20 мили широк. Можем да струпаме човечеството на най-малкото островче в Тихия океан. Възрастните, разбира се, няма да ви повярват. Те си въобразяват, че заемат много място. Представят си, че са важни като баобабите. Затова ги посъветвайте да пресметнат. Те обичат цифрите. Това ще им хареса. Но вие не си губете времето за тая задачка. Безполезно е. Можете да ми се доверите. Щом пристигна на земята, малкият принц много се изненада, че не видя никого. Вече почваше да се бои, че е сбъркал планетата. Когато в пясъка се размърда някакъв пръстен с лунен свят. Добър вечер, каза малкият принц за всеки случай. Добър вечер, рече змията. На коя планета съм паднал? Попита малкият принц. На земята в Африка, каза змията. А, няма ли хора на земята? Тук е пустиня. В пустинята няма хора. Земята е голяма. Малкият принц седна на един камък и вдигна очи към небето. Питам се, дали звездите светят, за да може всеки да намери своята някой ден. Виж моята планета. Тя е точно над нас, но колко е далече. Красива е, съгласи се змията. За какво си дошъл тук? Имам трудности с една роза, призна малкият принц. А! И те замълчаха. Къде са хората? Подхвана накрая малкият принц. Малко е самотно в пустинята. И сред хората е самотно, каза змията. Малкият принц се вгледа задълго в нея. Ти си странно животно, заключи накрая той. Тъничка като пръст. Но съм по-силна от пръста на крал, каза змията. Малкият принц се усмихна. Не си много силна. Ти дори нямаш крака. Не можеш дори да пътуваш. Мога да те отведа по-далече от всеки кораб, увери го змията. Тя се обви около глезен на малкия принц, като златна гривна. Когато докосна, връщам го на земята, от която се е появил, добави тя. Но ти си чист и идваш от звезда. Малкият принц не отговори. Жал ми е за теб. Толкова слаб на тази земя от гранит. Мога да ти помогна един ден, ако почнеш много да съжаляваш за своята планета. Мога... О, разбрах много добре, досети се малкият принц. Но защо вечно говориш с гатанки? Аз ги разгадавам всичките, каза змията. И те замълчаха.